Котенци, миличък. Айде, бягай при мама. Сега си трябваше да го найде. Айде, кажи. Ей, Сладур, ела при татя. Гичи. Браво, котенци. Айде, бягай при мама. Ела, паденце, жълто клюно паденце, я ела насам. Тик-так, тик-так. Тик-так и веднага казва. Къде отиваш, бе? Къде отиваш? Ела при татя. Ей, свободен атом. Ела тук да ти дам начало на скорост за тати. Полечка. Ела при мен. Ела. Почувате ли искаш ли чувате? Да, и доволен точно така. Айде, Брилеля. Айде,